лъчезарна и усмихната, каквато е била през целия си живот. Казах мили думи, защото това беше човек, който беше обичан от всички. Беше уважавана дори и от президенти. Може би някои от вас знаят, но преди 10 години, в нейната 80 годишнина, специален поздрав към нея поднесе нашия президент Росен Плевнелиев с едно чудесно слово за нейната творческа кариера. Нейните сортове винаги са свързани с Садово. Има Садовска ранозрейка, има Садово супер и най-вече има Садово 1. Това са сортове, които са участвали в много международни изпитвания и са прославили името на град Садово. И това стана една от причините професор Бояджиева, от многото причини бих казал, да бъде обявена за почетен гражданин на град Садово. Най-голямото признание за нея, тя считаше поканата да напише това, което каза и професор Тодоровска, раздела за Източна Европа в Световната книга на пшениците постижения на селекция. Това е голямо признание за всеки един учен да му бъде поставена такава чест, висока отговорност. Но, да ви кажа честно, най-развълнувана съм я видял, когато преди 15 години в Текердак, Турция, присъствахме на открития ден на нейния сорт Юнак. При вида на над 500 фермери, нахлупили шапките, на които пише сорт Юнак, тя не издържа и се разплака. Това беше професор Бояджиева. Няма да бъда многословен, накрая просто искам да кажа едно голямо благодаря на професор Дора Бояджиева за всичко, което е направила за науката, за института в Садово, за град Садово и за хората. Благодаря и от сърце.